Здравейте и от мен. Първо искам да благодаря за гласуваното доверие за втора поредна година да бъдем основен хотел, партньор на Лета България by Tour de France. За втора поредна година хотела е пълен на 100%, почти един месец преди самото събитие, което е показателно за престижа и имиджа на това международно признато събитие. Подготвили сме за участниците, освен стандартните дадености на хотела, минералната вода, която разполага от 3 минерални водоизточника и доста атрактивни спа предложения, за да бъде максимален комфорта им. Имаме и доста нови неща, които успяхме да наградим от миналата година, изцяло нова йога площадка на открито и се стремим все повече и повече да развиваме допълнителните активности с оглед спорт, възстановяване, защото по този начин самия продукт, който предлагаме на гостите, ще има още по-завършен вид. Благодарим още веднъж за гласуваното доверие, желаем много здраве, успех и нека най-добрия да победи.